Здравейте, аз съм Кали от Еликянче, вашия личен Etsy гид за тези от вас, които не ме познават. От 2019 година се занимавам с това да помагам на стартиращи Etsy предприемачи да започнат и да развият своя Etsy бизнес. В днешното видео искам да ви разкажа малко повече за това, какво обяви Etsy на своята годишна конференция с инвеститорите. Знаете, на всеки период, обикновено на 3 месечи, веднъж годишно, Etsy провежда среща с представителите на големите инвестиционни фондове, закупили акции в платформата, на които им разказва какво е постигнало през изминалия период и какво планира да прави през следващия. Разбира се, понеже тези конференции са насочени към инвеститорите, тревата в тях винаги е по-зелена. Така че изслушайте това, което си говореха, или поне моя преразказ за него, но го приемете с известна доза съмнение дали и кога нещата ще се случат. И така, какво се случи през 2023 година в Etsy? Etsy реализира един сравнително приличен оборот от 11,7 милиарда долара. Този оборот е малко по-малък от миналата година, спада е с около 2%, но печалбата на Etsy през последната година е нараснала с около 4%, което означава, че макар обема на търговията в платформата да намалява, таксите, които Etsy събира, и то основно таксите от реклама Etsy Ads и Offsite Ads, са били доста по-голям размер. Растежа на Etsy доста се забавя спрямо основните конкуренти. Amazon, Walmart, Temu, Shein продължават да набират скорост, докато Etsy изостава. По отношение на пазарите, единственият пазар, голям пазар на Etsy, в който е регистриран ръст на продажбите, това е Великобритания след известно свиване на пазара през последните години. В Европа продажбите на Etsy продължават да растат, но най-големият пазар в Европейския съюз, Германия, в момента, или поне за изминалата година, е бил в стагнация. По отношение на категориите, знаете, най-голямата категория в Etsy с около 35% от оборота е категорията декор за дома, home декор. Тя има обаче и най-голям спад в обема на търговията през изминалата година. Също голям спад има и категория бижута, която пък допринася за 20% от оборота. Така че големите категории, категориите, които носят най-много пари, спадат за сметка на други, като облекло, които са единствената голяма категория с ръст. Задържа се търговията в категория Paper and Party Supplies и Toys and Games, които обаче не са чак толкова големи. Годишната стойност, която всеки един от всичките 92 милиона клиента, от тях 10 милиона нови, е направил, е $126. Тоест, хората са изхарчили с около $10 по-малко в сравнение с това, което са харчили преди 2-3 години. Очакванията на Etsy са, че и първата четвърт на годината ще бъде сравнително слаба. Най-малкото, защото те наречените tax returns или възстановяванията на надвзети данъци, които американската данъчна администрация прави всяка година, ще бъдат в сравнително по-малък размер. Какво прави Etsy в тази ситуация? През 2023 година въведе някои промени в търсенето. Засили персонализацията на търсенето, засили контекстуализацията на търсенето. Тоест, успява с по-малко податки от клиента, с по-малко думи написани от клиента в търсачката, да изкара по-релевантни резултати. По думи на Etsy е значително подобрено и предлагането на тъй наречените съвързани обяви. Тези, които предлага на клиента, когато намери ваш продукт, независимо дали са от вашия или от чужд магазин.
Персонализацията до преди година беше ограничена само до органичното търсене само в щатите. Сега персонализацията, и контекстуализацията все повече се прилагат и на европейските пазари, и в рекламата, в Etsy Ads и начина, по който Etsy показва вашите реклами. Etsy Pick или тъй нареченото курирано съдържание. Съдържание, което комбинация от хора и машини подбират, за да му сложат една значка, също е един от аспектите, който много силно беше засилен. За съжаление, все още в EtsyPick влизат резултати, които не отговарят на правилата на платформата. Резултати, които са препродавани стоки от други платформи, да не споменаваме китайски, както и резултати, които нарушават авторски права. Но целта е все повече да се курира съдържание и все повече да се извеждат напред обяви, които са с високо качество, преценено от човек или машина. Създаде се един нов таб или подраздел, наречен Deals. Там клиентите могат да разгледат всички артикули, които към момента са на промоция. И макар Etsy да смята, че не е платформа, която се фокусира върху ниските цени, сами усещате как непрекъснато ни потиква да предлагаме все по-големи и все по-дълги намаления. Така че това ще е нещо, което ще продължи. Съвсем наскоро обявиха и датите си за мащабни промоции в сайта. И от март до юни има различни поводи за намаление, които съответно обаче изискват и ние да поддържаме по-ниски цени. Инструменти за продавачи, които въведоха Share and Save програмата, възможността вие да водите трафик към платформата срещу известно намаляване на таксата, както и Make an Offer, възможността да се пазарите, т.е. купувача да се пазари с вас, като ви предлага цена. Това е нещото, което винтидж продавачите ползват непрекъснато в eBay и се пренесе в Etsy. Добрата новина е, че Etsy бяха свили своите маркетинг разходи през последната четвърт на миналата. Малко предпразнично ги бяха посвили заради високата конкуренция от страна на Temu и Shine. Говорим за рекламния пазар, за цените на реклама в Etsy, в Google и така нататък. Бяха ги посвили. Сега маркетинговите разходи са на предишното ниво. Фокусът ще бъде върху бранд рекламата повече. Както видяхте, Etsy се рекламира на Super Bowl, рекламира при това своя нов продукт Gift Mode, което е и едно от нещата, големите неща, които планира за тази година. Така че ще се фокусира върху това да рекламира бранда Etsy, вместо или в допълнение на това, което прави с Offsite Ads. Т.е. рекламира обяви в Google, в Facebook, в блогове и всякакви други платформи. Това, което Etsy посочи като проблеми, т.е. сферите, в които тепърва ще работи. Едното е, че търсенето и намирането на резултат, който да ни върши работа като клиенти, е доста времеемо. Търсенето все още изважда доста нерелевантни за нас резултати. Съответно, подобряването на алгоритъма, на начина по който Etsy намира и класира нашите обяви или листи, се очаква да бъде подобрено по думите на Etsy, но при всички случаи ще бъде променено и очаквайте промени в алгоритъма. Това няма да спре като процес.
колко големи ще бъдат и кое ще бъде изтъкнато като фактор, първо предстои да научим. Втория момент е, че потребителите свързват Etsy с конкретни нужди. Когато кажете на среден американец, пазарувал ли си от Etsy, 10% от американците ще кажат, да, пазаруват от Etsy, когато имам нужда от подарък. И това всъщност провокира цялата тази дъндания с Gift Mode, защото Etsy е най-популярен тогава, когато трябва да се купи нещо за определен повод. Вие в Etsy няма да отидете да си купите. Повечето хора няма да се замислят за Etsy, когато трябва да си купят нещо за ежедневието. Ще се замислят тогава, когато им предстои да купят подарък на някого. Което от една страна е потенциал за растеж, от друга страна е и малко ограничаващо растежа на Etsy. Тоест, не може да излезе от тази рамка, в която сама се вкара. Недоверието на потребителите към самата платформа. Хората не са сигурни, че когато поръчат нещо от Handmade, то ще пристигне на време, че ако има някакъв проблем, платформата ще застане зад гърба им, или че продуктът, който ще получат, е качествен. Защото се чуди, че всеки стори произвежда някакви красоти в мазето си, които предлага в Etsy. И дълги години в Etsy имаше доста хобисти, не занаячи, хора, които имаха хоби, независимо от качеството на крайния резултат, и го предлагаха в Etsy. Промените в алгоритъма и по-високата конкуренция успяха до голяма степен да изхвърлят този тип некачествени продукти. Буквално некачествени, останаха наистина качествените продукти, но някак си Etsy все още не може да комуникира добре с клиентите. Така че това е сферата, в която предстоят промени. И какви са тези промени? Говорихме вече Gift Mode, вие вероятно сте го видели, наличане за България през приложението Etsy, оранжево приложение, в което вие сте като клиент. Вече можете да изтествате какви опции предлага и да се опитате да го вкарате на работа във ваша полза. Втората голяма новина е, че ще се опита Etsy да разработи своя програма за лоялност. Знаете, програмите за лоялност обикновено се трупат точки, които после може да ги конвертирате на отстъпка. Всички имаме карти на Била, на Lidl в телефона и така нататък. Нещо подобно ще измисли и Etsy. Ще се опита да разработи и програма за гифт карти, които хората да използват вместо подарък, за да не се налага да търсят нещо специфично. Etsy има gift cards и в момента, но ще се опита да го разработи по-добре. Целта е с тази програма за лоялност, с този тип привличане на клиенти, да се осигурят по-регулярни посещения, по-чести поръчки от страна на клиентите в Etsy. Това е второто нещо, което обявиха и за което чакаме данни. Това, което намекнаха по отношение на търсенето, засилване на персонализацията, т.е. събиране на повече информация за клиентите, за това, което те харесват, за това, което те купуват. Така че ако знаят, че аз не си купувам нищо розово, да не ми предлагат на мен нищо розово, но ако знаят, че аз купувам за дъщеря си нещо, да ми предложат розови неща. Защото, да кажем, дъщеря ми носи розово. Не носи, но това е една друга тема. Би трябвало Etsy да махне розовите предложения и за моментите, когато пазарувам за дъщеря си. Ако персонализацията проработи добре.
ще бъде засилено спазването на правилата като фактор в алгоритъма. Тоест, вашия магазин да няма нарушение, системно да изпращате продуктите си в рамките на срока, който сте задали, и продуктите ви да пристигат относително в рамките на estimated, т.е. пресметнатите очакваните времена за доставка. Дали продуктът ви системно е добър? Тоест, дали ревютата в един момент не минават от 5 звездни в 4 звездни. И това е един от рисковете, които могат да настъпят, ако използвате обяви с история и ги подмените с нов продукт, снимките, и ги използвате като за нещо ново. Еци не са глупави, знаят, че се прави това. И съответно, дали връщате пари, ако възникне някакъв проблем. Качество на политиките е наречено това. И нещо, което е много интересно, качеството на фотографията на снимките ви ще започне да се превръща в фактор в алгоритъм. Така че едно от нещата, които можете да работите още днес, е подобряването на качеството на снимките, които използвате във вашите обяви. Новите магазини от тази година ще бъдат подложени на малко по-различен режим. Ще се въведе такса за откриване на нов магазин. На този етап тя е $15. Новите магазини ще се верифицира, т.е. лицето зад новия магазин ще се идентифицира освен със своите лични документи и с селфи. Съответно би трябвало селфито да отговаря на снимката от личния документ, който използвате при създаването на магазина. И последното нещо ще бъде промяна в правилата за изплащане на суми. На този етап новите магазини със сигурност подлежат на тъй наречения Payment Reserve или задържане на част от сумата, която получават при продажба, докато не бъде изпратен продукта. От тук нататък ще бъдат още по-стрикни правилата. Колко точно стрикни и какви ще са условията, все още не знаем. Така че надежността на новите магазини ще бъде също една от сферите на фокус. Следващата цел, която си е поставила Etsy, е да се намали срока на доставка с минимум 2 дни за целия сайт. Което означава, че ако сроковете ви за доставка не са изпилени на максимум, ако сроковете ви за изработка не са изпилени на максимум, има голям риск да изпаднете по-назад в класирането. Така че това са основните неща. Има доста слухове, които се въртят. На този етап не са официални. В момента, в който станат официални, ще ги научите. Вие, както и всички останали. Но това, което казаха, мисля, че дава доста храна за размисъл. И хубаво да си го премислим, за да видим как може да го накараме да работи за нас. Пожелавам ви успех и до скоро!